Къде си, Калеко? Чува, бе! Ти биде! В банята съм! Подмивам се! Не виж съм Лондон, бе! Урунгили! На сватбата на Уилям и Кейт! И не съм ти Калеко! Затем вече съм сър Калеко Леко! Добре, сър Калеко. А кои са тия хора до тебе? Младоженци! Май да, бе! Ей, таз кай си е до мене! Ей, хър межести Елизабет II! Бет! Ма аз викам Бабет! Нагалено Бабет! Как си, ма? Мушмо! Give me five! Нимай, дай give me five! Excuse me. Кажи го искаш. Вие от кой род сте? Ние сме от мъжки род. Искаш ти покажа? Не бой сама! Калеко по стари пастърмини си пада. Виж, ако е чехинка или унгарка, това е друга работа. Ко маж, бе, топаник? Ко са нека чуйката башур на главата различно? Леко, а защо се возиш в една кола с английската кралица? Аз те пля се вози, бе! Бурцук! Мини назад и не мога седи човек тук спокойно като вас. Мини, бе, за турата тръгвана. И не се вози аз. А те, двамата ми дела возят с мен. Значи качих тоз Джотън и мъжей на стоп, да не ходят пеш до гражданското. Аз минавам с колата и гледам, че ми малят автостоп. Па те ни мали за автостоп, те само си мали. Те по цял ден малят, бе. Гледай, да, спи, ма, помаш, ма. Да, според мен е умрела и пама. Ей, го Тутанкамон, да, май, кажи, ма. Тук трябва да се завие в ляво. Значи аз такъв си обърша отляво, ще ме запомня цял живот. Да ти маршрутката от горно езеровото дома нещо химика. Чекай, да не подминем гражданското. Как му викахте вие тука? Айде, обри се пъти, бе. Аби. Молем? Westminster Abbey. Сега не ми се обяснява. Westminster склад. Коя би ти толкова за тази сватба, като Калеко ми вози, направо не знам. Пинки недни. Това е катедралата на Лондон и се казва Уестминстърското абатство. Сега ти специално няма ми кажеш как се казва и какво е? Кой е в Лондон, бе, дебил? Аз си личи. И сега като толкова много знаеш, питай Мариана Викилска, ти разказа сватбата. Тя сърви Калеко се изключва от прякото предание и се включи, когато прецени. Айде, гудбай. Май натам, май. Ей, всички дискари тук, само Калеко чакат. Спокойно, първо подаръците, после сипката. Добре, кажи сега какво ще подариш на младите. Кот си искам, ще даря булката с нещо практично. Проба. Калеко, даря булката, с нави спендари, хари. Празнична емисия. Чакай, стой, Коста, а за този дебил Уилям, пищир, хир. И кило 30 годишна ракия, Значи, варил съм я, когато Уилям се роди от залфените на дедо му в Хай парк. Ацило е ръка. Ади тима. Че тази ръка ще ме рани, като дойти в Бургас. Ай сега, да се стилни. Ай сега, кажете. Недерудник! Ай сега, младите, се качат горе, да видим пукнато ли шишето или ще пием блага ракия. Калеко, може ли да си толкова нетактичен? Такава е английската традиция, бе! Шнорхел! Да съм го измислил аз! Само че тука не пият блага ракия, а благо уиски. И като издесят шаршафа, няма червено, а синьо, защото им била синя кръвта. Изостанала работата, бе! Ясно. А сватбената вечеря къде ще? В стола на строителни войски! В двореца на кръницата, бе! Жазве! Чакай да покажа залата. Хай! Ти коя си, ба, овцо? Камила. Ма не те питам с кого дошла, ма! Питам как се казваш, ма! Пача! Абе, Калеко, това е лейди Камила, жената на принц Чарлз, бащата на Уилям. Камила, nice to meet you. Не съм Митю, ма! Калеко съм, гледайте, тръгнала с курника на глава, си тръгнала! Ти вече не знае какво приказва! Чакай, ма, живи ли са? Умрели си тия птици! Excuse me. Това птици там, живи ли са? Пили са, зелни са, какво са, ба? Леко ще ми избудеш очите с тези фазани! На ти тази пристилка, дар от Калеко, и марш в кухнята, да сготвиш нещо с курника, че изгладях! Калеко, тихо, пристига на им величество кралицата. Ми ще дойде ми, дали аз се докарах? Хайде, бе! Къде одиш, бе? Хайде, бе! Чакай! Хайде, де одиш, бе? Де ти? Само теб чакаме с Камилата, че да поедеш хорото, бе! Пак тя ще играе с курника на главата! Пред кума? Кума не разбира. Не разбира. Ма как да? Калеко е кума, ма! Кум Калеко! От рода Леко! Не разбира! Ти каква си, ма? Тутанкамон си, синки си, кралицата си, ма! Тя не знае къде се намира, бе! Да, ето ли сега, Калеко дарява лекоста! Калеко дарява кралицата с пристилка плюс сапунчи, що вече си на възраст! Сещаш ли са? Слагай го по тунето! Thank you. Как ще е thank you, ма? Как ще виж кой ти бел парче съм отрязал, ма? Лично съм говорил в казана пред блока!
с много сода каусти съм сложил. Вътре и английска сол, че не са плъска сапуна. Айде сега, Камило, Оцо, се хващай си кървата, отваряйте пистопойките, читанките, да ва науча как се играе. Кумско хоробе! Oh my God.